Пътя е отляво. Търси на пътя. Това ли беше пътя, бе? Как ли падахме дирата? Давай покрай реката, давай, това е пътя. Да, знам. На коя ръка? Пак не си трябва да си ходиш от сега. Това път ще изпира по-лесно. Събра ми спираба, ли дърпи, хубаво ми спираба, това ще събра маратонката ми. Коле? Да. Ляво трябва да гоня. Ляво, аз това гледам. Тук. Тя пътеката тук, ама... Ели тук горе. На ляво трябва да гоня. Къде е наляво? Давай, пуште. Тя пътеката е залесена, бе. Да, бе, залесена. Трябва да пускаме надолу. Къде е наляво? Добре, давай надолу, айде. Става въпрос надолу и наляво да придържим. Това им пътя. Да. Криси, давай надолу, гей. Лекче само. Просто много бедствена. А? Много бедствена. Там какво друго, бе. Е там. Видя ли? Да.